Здравейте, казвам се Юля и завърших предучилищна и начална училищна педагогика в Великотърновския университет. Днес искам да споделя с вас една история за буквите и обичта към корените. Избрах да проведа своята практика по Еразъм в Българско неделно училище Цар Симеон Велики в Дикия Орестиада в Гърция. Защо там ли? Защото вярвам, че българският език няма граници и децата ни зад граница заслужават да носят България в сърцата си. Какво открих в училище Цар Симеон Велики в Гърция? Един невероятен екип от професионалисти, които ме приеха като част от семейството. Видях пламъка в очите на децата, докато произнасят своите първи български думички и разлистват страниците на нашата история. Също така имах възможността да приложа това, което съм научила в университета, в една реална и вдъхновяваща среда. Ако и вие сте студенти и искате една смислена практика, не се колебайте. В училище Цар Симеон Велики знанието се предава с любов. Аз съм Зорница и бях на практика в същото неделно училище. Ние не просто преподавахме граматика и правопис на децата там. Заедно с нас те учиха за българските традиции и обичаи, за песните, за приказките, които ни правят по-добри, които ни правят преди всичко българи. Всеки урок ми показваше колко е важно да вдъхновяваме децата да обичат езика и културата си, да се гордеят с това, което сме като нация, като народ. Затова вярвам, че всеки студент, който избере този път, придобива не само опит, а става част от мисията да пази, предава и вдъхновява бъдещето на българският език и оставя следа в сърцата на децата зад граница. Аз съм Бранимира и проведох практиката си в неделно училище Цар Симеон Велики в Гърция, в градовете Дикия и Орестиада, заедно с Юлия и Зорница. За мен практиката в неделните училища е място, където теорията, която изучаваме в университета, среща живота в реалното обучение. Всяка история, всяка игра, всяка песен, всеки текст свързваха нас и децата с българските ни корени. Правеха обучението ни забавно и смислено. Практиката ми даде възможността да участвам активно в професията, за която се обучавам, да планирам уроци и игри, да виждам радостта в очите на децата, когато разбират и се вълнуват от българската култура.